Поредна нощ на руски атаки в Украина, удари отново бяха нанесени в района на Криви, Рих и Одеса. Съобщава се и за експлозии в Харков и Нова каховка. Очаква се днес Фаец запорожие да пристигне ръководителят на Международната агенция за атомна енергия. Рафаел Гроси, след като вчера визитата му беше отменена заради съображения за сигурност. Между времено от Киев съобщиха и за напредък в контраофанзивата си в района на Бахмут и Запорожие. Твърдят, че руските сили са понесли тежки загуби. Според Киев, руските загуби са близо 9 пъти повече от украинските край Бахмут, а в Южна Украина съотношението е над 5 към 1.